Какво става, хора? Аз съм Стелчо и в днескашното видео ще направим туториал как да си инсталираме LSPDFR, защото пусках стрим в TikTok и доста хора имаха интерес към този мод и реших да направя туториал как да си го направим и инсталираме. За сега ще покажа как да си инсталираме мода и как да си добавяме плагини, а по-нататък ще покажа как да си добавяте коли и всякакви по-различни и по-апгрейднати плагини. Те първото нещо, което трябва да направим е да имаме GTA 5. След което отваряме Google Chrome и пишем LSPDFR. След което отваряме първата страница и както може да видите, ето го, The Only Things, download LSPDFR. Нали трябва да си изключим за рекламите, защото тайцовете много го обичат и така. И теглим LSPDFR, download this file и избираме, само тук да приемате нещата и избирате, само да зареди, избирате Setup.exe. Теглим Setup.exe. Само да изчакам малко, че интернет е бавен. Тук изчаквате, ако не ви са изтегли, до тези секунди цъкате тук и ви се пуска. Ако са тегли бавно, цъкате тук и се оправя. Мен ми са тегли сравнително бавно, обаче той са мегабайти, които няма да се занимавам с тях. След което отваряте файла и изчаквате ме да зареди. Така. Тук си избирате езика, той има малко езици. Аз разбирам английски и инглийски. След което тук ме пита за директорията на вашата игра. Разбира се, това не е моята директория. Моята игра е в дето. И копирам това и го поставям тук. И цъкам install. След което изчакваме да се изтеглят файловете и това задължително да е чекирано, защото ако за първи път изтегляте мода, трябва задължително да ви го конфигурира, защото няма да работи правилно. Цъкаме Next и тук може да видим Please accept the Rage Plugin Hook License. Добре, показваме лиценза, натискаме покажи лиценза и изчакваме да зареди, изчакваме тези 3 секунди. Ако искате може да го прочетете и цъкаме Accept. След което тук има настройки и такива работи, които са за плагина и recommended, нали, препоръчване настройки и цъкаме това. Do it for me, защото ви го настройва автоматично на най-доброто. И трябва да ви спиши LSPD First Response has been installed successfully. И цъкаме OK. След което мода ни е готов, може да играем. След малко ще ви покажа как. Сега ще ви покажа как да се инсталират елементарни плагини, като примерно допълнителни сигнали, примерно да кажем един от най-известните сигнали са 686 callouts, нали, 686 callouts и тук ги инсталираме. Ще покажа как ги гадните в играта. Download файл. Така. И това са вашите допълнителни сигнали, които ви правят играта още по-реалистична. Също така има много повече сигнали, които може да ги намерите в сайта, като цъкнете тук Take me to GTA 5 Scripts and Plugins и така може да скролвате надолу, може да видите безкрайно много сигнали. Също така препоръчвам ви, даже ви казвам, четете коментарите, description, ако са outdate, не ги теглете, защото може да ви направят проблем на играта. Четете коментарите, гледайте в YouTube за самите и гледайте версията на файловете. Винаги гледайте версията, защото е много важно дали съвместно с версията на най-новия Rage Plugin Hook или на най-новата версия на играта. След което Callout Interface API. Добре, нека сърчим дали го имаме този файл и защото ако го имаме и е по-нов от този, да. Сега, ето Callout Interface API. Нашия файл е сравнително по-стар от този, също е този с един ден по-нов. Това ще го... значи няма проблем да го преместим. Ако винаги когато видите такива DLL файлове, винаги проверяйте дали ги имате и ако вашия е по-нов, никога не дърпайте и не реплейсвайте, защото ще ви се прецака играта, както казах. Винаги трябва да е съвместна с най-новата версия на играта и на най-новия Rage Plugin Hook. Така, това, което трябва да направите в момента е да хванете тези два файла тук и да ги преместите във вашата главна директория на играта, т.е. в GTA 5. След което отивате на Plugins, LSPDFR
686 калац. Опа, обърках. Трябва да го намерим от и тук. Надолу. Ето го, това е configuration файла. Така. Тук има всякакви видови. Тук може да се конфигурирате всичко по самите калаутове, по сигналите. Аз според мен няма какво да се конфигурира, всичко е добре. Ако вие желаете, може да си изключите някои сигнали, ако не ви е приятно. Също в играта може да конфигурирате директно ингейм с F8, ви се отваря целият конфигуратор за всички калаутове. Абсолютно всички калаутове се добавят по абсолютно един и същи начин. Може да видите, аз имам повече калаутове. И също така трябва да имате задължително Rage, не Rage Plugin Hook, ами Rage Native UI, най-новата версия. Ето го, Rage Native UI, най-новата версия. Ето го 1.93, ще поставя линк в описанието за Rage Native UI, трябва да го имате задължително. И ето което drag and дропвате тези два файла в директорията на, така, на вашата игра. И така, след което не сме свършили, ми трябва script hook v. Опа, грешно. И това ще трябва, но първо script hook v. Така, това е script hook v. Също нещо подобно нарече. Така, запазвате го, не е вирус, не се притеснявайте, абсолютно всички хора го използват. Така, не ви препоръчвам този Native Trainer, използвате само script hook v и един път 8 и го поставяте. Добре. И почти сме готови. И script hook v, опа, не това. И ще ви трябва едно друго. Simple Trainer. И ви препоръчвам. Така. И го теглим. Мисля, че има един ерор с Simple Trainer и ако ви крашва, ви препоръчвам да си изтеглите една по-стара версия, която само да намеря, за да знаете коя е. Една секунда. Сайтовете наистина мразят адблокъри. Мисля, ето тази версия теглите. За 400 000 изтегляния. Така че да. Защото винаги най-новата версия има проблеми, защото е нова и все още се разработва. Имате два файла тук. Взимате ги и ги слагате тук. След като сте готови и всичко ви е добавено, идвате тук, натискате два пъти този бутон и сте готови да играете играта. Сега не мога да го направя, защото съм логатнато Steam акаунта ми с GTA 5, затова не мога да ви покажа геймплей. Обаче, ако искате още такива видеа и туториали как да си направите него с PDF-а нещо, пишете ми долу в коментарите, харесайте клипа, абонирайте се, споделете го на приятели. И това беше от мен. Чао!